Здравейте хора! Днес ще играем на втора част на геометрия, даже ама на по-различна. И ето влизаме вътре. Това е доста по-трудно, отколкото сте очаквали. Ето, вътре сме. Това е малко гадно. Но сега го спрях, защото да го силя. Ако я чува. Затова ще играем на нещо друго. И ще си инсталираме една нова игра и тая е много забавна, но и тая ще я изтрием.